плаша, дето представлява залата. Кръгла е. Има 10 тъч екрана, като този. И голям панорамен 360 градуса екран, на който се правят различни визуализации. И всеки един от потребителите може да индивидуално или с малки групи да разгледа системата. Освен да показва на тъч скрина, системата е свързана и с проекторите. Освен панорамното меню, което се управлява отделно, един от тъч скрините може да управлява и някои от проекторите, така че повече хора да я виждат на мултимедийната презентация. Това е ще направим сега. Виждате зад мен. И примерно аз в случая пак ще избера някакъв филм. Телевизионната системата е най-вече предназначена за показване на видео широко форматно на голям екран. Не знам дали се държи добре. Ползва спикърчето на самия компютър, затова е доста тих. Но предвидено да се затече на доста по-качествено обучително система. Естествено, потребителя или оператора може да намали видеото. Да го изключим. Да пусне друго видео с друга тема. Много лесно се работи, много лесно се обслужва, цяло е базирано с приложение с сървър, ползвано от мултимедийна база данни. Освен видео, изображение и текст. Сега ще ви покажа. Тук има текст. Антично, мисля, че имаше повече изображение. Ако много време не се ползва системата, тя се връща на начален екран автоматично. Така изглежда стартовото меню на системата. Влизаме в главното меню. Може да изберем някакъв раздел. Тук в момента има само две видеа. Ето тези. Избираме ето това. В момента звука е спрян. Може да го визуализираме на голям екран. Да го намалим отново, да го спрем.
Връщаме към главното меню. Тук има едно слайдшоу, един слайдър, който се сменя. И можем да отворим друг раздел. Да разгледаме изображения. Или също да си пуснем някакво видео. Това също може да се пусне на голям екран. Естествено, съдържанието не е правилно за тази система. Тук това съдържание е качено само за да се тества. Както сами знаете, Панагюрския музей има съвсем друга тематика. Национално-освободителните борби, Панагюрското съкровище и така нататък. Затваряме. Изходът от системата става по много лесен начин. Набира се една парола и може да изберем или затваряне на браузъра и изключване на компютъра, или затваряне